още в средата на март в Народното събрание бяха внесени изменения в закона за офшорните дружества. Според новите правила, тези компании може да притежават до 10% от дадена фирма. Друг проблем, който държавата ще бори, е изсветляване на всички данъци. На второ място – скритата собственост. Всичко това ще залегне в подготвеният изцяло нов закон за офшорките. Въпреки тази цел, според мнозина от депутатите, офшорните компании трябва да оперират на българският пазар. Да не мислим от тук нататък да затваряме вратата в България за офшорни капитали. Такива капитали трябва да влизат в България, но да проверяваме кои са действителните собственици и откъде са парите. Не се учудвам на това, което стана. Нормалният стопански живот е прозрачни фирми, прозрачни парични потоци и платени данъци. С коментар по темата се включи и вице-премиерът Томислав Дончев. Напомням, че да оперираш в офшорна зона не е забранено в закона. Но ако това е довело до неплащане на данъци в България, НАП трябва да се вземе. Чакаме информация, надежна, която може да се ползва и реакция ще има. Офшорни фирми не са получавали финансиране по оперативните програми, нито са печелили обществени поръчки, увери още вице-премиерът Томислав Дончев.